идеята на тази кръгла маса е да бъде първа стъпка към създаване на стратегия за кадрите в туризма, тъй като всеки един от нас изпитва проблем с намирането на служители. Всеки един от нас, който обучава, ще изпитва след време проблем с намирането на хора, които да се учат. И това е един безкрайно така порочен кръг, който затваряме, защото COVID направи нашата професия, може би малко не толкова привлекателна, за съжаление. Консорциум се учрежди специално за тази цел между Икономическия университет Варна, университет професор доктор Асен Златаров, Шуменски университет, Варненска туристическа камера, професионалните гимназии по туризъм във Варна и Бургас професор доктор Асен Златаров и Бургаската регионална туристическа камера, като извинявайте, идеята е да присъединим в този консорциум и всички 116 гимназии, които имат обучение по туризъм и да започнем да работим много по-активно, като помагаме един на друг, като си помагаме един друг и успяваме. Ако трябва да променим учебни програми, ако трябва да помогнем на гимназии, които имат нужда от материали или дори самото отношение понякога е проблемно, искам страните участници в тези процеси да си говорят и така да стигнат до някаква истина. Тази стратегия е крайно необходима, която трябва да бъде написана и реално погледно тя ще стане факт, само ако всички участници са активни. Заведения, ресторанти, хотели, туроператори, екскурзоводи, тъй като туризма, знаете, е многолик.